поход до Кременски езера в събота, сега е сряда. Така че съм си поръчала раница и нови туристически обувки. Но ще си взема и на коленки. Днес ще хода до Basecamp и до Adventure Store. Вътре имаме... Всъщност е доста голямо. Ще може да сложа сандвич, яйца, домати. Имаме един джоб с цип. Една закачалка за карабинер. Малко джобче с цип. 3 литра се води. Реших, че такава чанта е по-добре отколкото раница, защото от раницата ми заболява гърба. Може отзад. I feel really nice, really good about this, honestly. Това да го носа и така. Прехода е 7 часа, като се минава през Безбожкото езеро, Попово езеро, връх Джано, Долно Кременско езеро. Има заслон, който забравих как се казва. Плана е да станем супер рано и да отидем за отварянето на лифта в 8:30. Отиваме за наколенки и да разгледам туристически обувки. Защото аз съм си поръчала, не знам дали ще ги докарат до събота. По-скоро не. Не си купих на коленки, но показвам ви пазара. Пазара от Зара. Всички топове са по 6,20 евро. Това нещо. Ето е някакъв асиметричен топ. Някаква такава блузка, която има като крила на прилеп. И този топ, който имам почти същия, обаче ми е омалял, откакто тренирам рамене и гръб и едва го закопчавам. И компресивни чорапи от Mizuno. Реших, че на коленките не ми харесват, грозни са. Ако нещо ми стане с колената, ще го мисля вследствие. Водят се всесезонни тези обувки за трекинг. Добре, пробвам ги. Амън са ми. Казах ли ви, че си търся апартамент в Банско за зимата. Мисля да карам сноуборд там. По възможност. Освен това, като за първи сезон не знам дали да си плащам целосезонна карта. Имайки предвид, че може би ще... Видях сестра ми. Оказа се, че има и Jazz Fest в Банско по времето, когато ни отиваме. Всъщност започва от утре, от 31 юли до 9 август. Ще ви снимам някакви неща оттам, защото естествено ще отидем. Целият град е направен като една огромна джаз сцена с много различни мини сцени. И ми е интересно, аз не съм ходила никога на Jazz Fest. Сега като за първи път нямам търпение да видя какво представлява. Only in Bulgaria. Опашка 3 км. Какво да правим? Да се снимаме. Да, добре. Чакай сега да мине седалката. И после се качваме. А защо? Нали на тая седалка? Тая оня един падна, за другата не съм сигурен. Дай сега така на жълто. Чакайте, аз се притесних.
Айде, внимаваме. Айде вие да не го пренатоварвате. Майчице! Не ги защипа, това е Валя, какво крещи? Не мога. А, добре, айде. А после как ще влизаме? Оу, шит. Оля! 23 евро! По-късно. Хора удрахани живи. На всичкото отгоре някои от кабинките са счупени и не ни пускат на тях. Да, едната я прескочиха, защото била паднала миналата седмица. Представете си. Дано не ни излезе късмета днес. Виж, долу, Ооо. Нямам търпение за джаз феста. Сега съм сама на кабинка. Току-що за малко да стане проблем, защото и момчета ни казаха да вдигаме железата, за да може да слизаме, а ние двете не знаем, че трябва да слизаме. Ужас, ужас. Часът е 11 часа е. Ние имаме 7 часа вървене, лифта затваря в 4:45. Няма да успеем да слезем с лифта, тъй че може би няма да се качим на връх Джано. Големи амбиции, но малко изпълнение. Така се получи днес, май. Сега ще видим как ще се справим с маршрута. По принцип, може по-бързо да го вземем, но да видим. Може би забелязвате, купих си още едни очила от Арнет. Това стана любимата ми марка за очила. През каква гора минаваме? Загубихме пътя и сега се връщаме. Какво ядеш? Бърва смула. Не, ние сме на това горно топло. Не, това топло, което е отгоре. Това е джунгала. Джано е толкова. Да. Пак се оказахме в затънтена улица и сме на морените. Ма това е някаква река, бе, брат. А, не, ето я, да, точно там е пътеката. Джано днеска няма да видиме. Какво те боли? И са на къде? Аз тук... Питахме едно момче, той ни каза, по камъните на зигзаг минавате и излизате на пътеката. Ами, да бе, пич!
връщане никой не проверява картите за лифта. И сега се замисляме, че ако си бяхме взели еднопосочна карта, всъщност щяхме да сме спестили. Щяхме да ги изпиеме. Тъй, че не стигнахме до Връхджано, стигнахме само до Поповото езеро. Което е много под Връхджано. Много под, 2 часа под Връхджано. Иначе Да, целият нищо. Смисъл. до Кривата круша. В крайна сметка се изморихме мега много, ме заплях капачките. И Старост не е радост. живота ти показва докъде си. Първо жулих си коляното. Не съм разочарована от себе си. Бях готова за много по-сериозен преход, но осъзнавам, че всъщност съм просто една крехка жена, която няма нужда от толкова много напрягане. А в крайна сметка съм 1,67 м. Колената ми ще хода на ортопед за тях, защото явно нещо не е наред. Трябва да правя някакви упражнения за тях. Може би за глезени или за коленали, не знам. Дори тези обувки не ми спасиха живота днес. Няма да ви лъжа. Нямам търпение да отидем на джаз феста и да си взема една бира. Малко се изморих. Но всичко е под контрол. Много искам да се кача на Връхджано и да видя тези Кременски езера. Объркахме пътя, загубихме се, влезнахме в гора, нямаше маркировка, после пак се загубихме. Общо 3-4 пъти днеска се губихме. Просто искам да отида там и да ги видя. Така че stay tuned за влог от Кременските езера. Това е. Няма как. Много искам да ги видя. Имам чувството, че са нещо недостижимо в момента за мен. Поудявам. Welcome to the мансарда. Да, супер, много интересно. Хладничко. Обаче за мен ми трябва само за една спалня. То тук е дивани. По-малки. Grow up, guys.
Перес и неговата група. Кубинският музикант Алайн Перес е дете чудо на музиката. Девет започва да пее, но след това се насочва към инструменталната музика. На 17 години е открито Чучо Валдес и поканен от него да се присъедини към Иракери. Всъщност той е носител на наградата Латино Грами. Y hacer la fiesta del amor más deseado. Fui la voz que le daba a tu vida la mayor alegría. Tiempo encontré la cura para mi corazón, para mi dolor. Repítelo. Y que lo goce mi gente, pa' que se comente, que rico se pone la fiesta. Siguiendo, te tendrás bien, pa' que se comente. Oye, pero que mueve, que mueve, que mueve, que pa' que se comente. Y la gente de Cuba, ¿dónde está? Pa' que se comente. La gente de Venezuela, Perú, Argentina, Chile, México, Ecuador, la gente de Pasco, familia. Pa' que se comente. Pasco, querido, love you. Pa' que se comente. Hay un team en la esquina, hay un coche volado. Sí, yo te conozco más carita, aunque venga disfrazado. Señoras y señores, como no en la puerta, el mambo viene picado. Y la cosa mira, a mí me sigue pa' todos lados. Es que esos gatos tienen pimienta, tienen sabor, tienen melao. Y si te conoces con su rico tumbao, no se da la grana de esa cosa buena que tiene su maña. Pero
que venga la policía. Con el Beni, con el Bola, Celia Cruz y país. Dicen que el papel de Manacá no se puede tumbar. El Bobabe, Apa